Много е красиво. Всъщност в моите очи е много красиво. Не знам на вас дали ще ви хареса, но за мен това е мястото, където се връщам към корена, към истинската си същност и просто се чувствам себе си, без нужда да бъда някой, някаква, голяма. Не. Просто нямам нужда да бъда някой, когато съм тук. И това изключително много ме освобождава от тежестта на очакванията, моите личните и очакванията на света към мен. Сега тук е много скалисто. Ето вижте, в краката ми една скала. Всичкото това нагоре е една голяма скала. И тук е самото село надолу. Костенковци. А тук на върха е нашата къща. Нашата къща, замък, магическо място. Ние сме точно на върха. Не знам как го забелязвате, как го виждате, но ние сме кацнали на едни големи скали. Върховно е, защото има шир пред мен. Има свобода, има въздух. Необятно е. И тук наистина разбираш колко си малък. Колко са малки проблемите ти. Когато видиш мащаба на това, в което съществуваш в момента, тук и сега. Огромно е. Огромно е. Огромно е. И затова, когато си никой, понякога си най-богатия човек на света. Защото си способен да чувстваш и да бъдеш наистина в чистата си форма. Човек, който осъзнава щастието, радостта от малкото, от нищожното, от дребното. Също така човек, който вижда цялата картина или огромна част от картината. Много е красиво. Човек наистина може тук да се замисли, да преживее катарзиса на съществуването, на разбирането за себе си. Въобще, затова на Костенковци правиме всичкото това, което правим. Преодоляваме себе си, преодоляваме физическите си ограничения, страховете си, защото страховете ги има. Дали, как, какво, с какво, как ще успеем, дали ще успеем. Но преодоляваме себе си. И честно да ви кажа, с Божията помощ се случват всичките тези неща, защото няма как без намесата на Висшето да се справяме и да ни се случва с лекота нещата. А на нас определено така не се случват. Въпреки че е трудно, имаме предизвикателства, лекотата е част от нашия път. Уникално е. Мястото е разкошно и доста сурово. Тук без шапка трудно се работи, особено в това време. И жегата лятото, юли-август, е просто неописуема. Както се казва, камъка се пука от жега. А пък през зимата си е изпитание, защото сме на скалите отгоре, кацнали. Сега ще ви покажа и зимната гледка. Ето тук в средния двор, където ще се строи плевнята април и май месец. Сме отделили за строежи. И както казваме, с Божията подкрепа нещата трябва да се случат. Защото без подкрепата е много наистина твърде трудно. А ние имаме подкрепа, както казах. Ето я. Това ще е нашето убежище през студените дни, през горещите дни. Тук ще имаме вече втори етаж, панорамна гледка към скалите, към Стара планина. Красота.
Сега ще ви покажа тук. Моите борове, може би вече знаете, те имат имена Калина и Петя. Моите баба и дядо ги засяха, когато бяхме мънички. Единия, мисля, че това беше Петя, му се щупи върха и той започна да расте на две. Ето ги градинките. В момента съм стъпила без да искам на една градинка. Горе е чери. Това е най-горната чери. Това е старата череша. Това е пипак. Тази долу, ето тази тук. Тази на това ниво е пипак. Ето тук имам билката пипак, където моя мъж слага в ракията. А ето тази тук, която съм стъпила върху нея, което не е много окей, ама съм забрала, че съм го мулчирала. То в момента е под снега. Това е бери. Защото имаме боровинки. Ето там. Не боровинки, глупости говоря. Капини. Стои с плодовете, не са много в част. Добре, че моя мъж. И от тук вече се вижда цялата гледка към планината. Тази къща, която ще строим, е ето това нещо прекрасно. И ще създаваме предпоставки за нещо красиво, хубаво, живо, като живото семейство. Защото живото семейство има нужда от дух, от енергия, от топлина, от работа, старание. Това е частта за люките. Тук слагаме хамаци, опъваме чергите. Не са действащи нашите кошерите. Са кошерите на моето деденце. На времето гледаше пчелички, но тук, ето тук точно, между дърветата опъваме хамаци и е голяма красота. Тук ще изградим път. Тук то не се вижда вече от бялото, всичко е бяло. И ето е гледката. Уникална, удивителна. Нещо невероятно. Наистина и тук може да дишаш с пълни гърди. Целият този имот долу е нашия. Всичкото това нещо е за 5 декара. Там правиме палатковия лагер. Тентите поставяме там в тази част. И всичко се стараем да бъде пригодено към условията. Дали ще е жега, дали ще е студ, трябва да бъдем подготвени, за да имаме размах и поле на действие. Защото всичко иска планиране, старание, внимание, сила, подкрепа. И така, с моя мъж малко ще свършим работа тук. Не живееме постоянно на село, когато е топло сме си тук. Топло, студено да е, но да няма снежец. Ако има сняг, сме си в града основно, а пък сега той е уикенд, ще сме си в Габрово, обаче от другата седмица го дават хубаво времето и всичко стартира отново. Това е голямата ни смокиня. Погледнете какво огромно дърво е. Това цялото нещо е смокиня. Виждате ли го? Огромно е. Голяма красота е. Боровете. Ето, вижте го отдалеко. Борове, Калина и Петя, смокинята, новата къща, която ще строим тук. Калина и Петя, сестра ми е Калина, аз съм Петя. И така, тези борчета бяха мънинки, когато баба и дядо ги засяха. И сега минаха сигурно едно 40 години, откакто са посяти. Големи дървета. Така минава годините и човек се обръща назад и вижда след себе си какво са му оставили предците. Почва си мисли какво той ще остави. Какво ще остави след себе си. Как ще го помнят поколенията. Голяма работа. Ето, доварите от дядо ми. Всичкото това е изградено на една скала. Носили са с каруци почва до тук. Няма почва. Това е било само една скала. И това всичкото нещо те със собствените си ръце
и труд вадят камъните от онова място горе, което ви го показах и строят. Голяма работа е това. И така, ето е съвсем до градинка чери. Дойдох, ето го черешовото дърво в наследство на моите прадеди. Тук има малко изсъхнали клони. Колко е студено и в същото време ти е топло. Топло ти на душата, студено ти на тялото. Тук ми е пълна душата. Зареждам се емоционално по всякакъв начин, физически. Тук имаме дръвчета, които трябва да ги махнем. Те са изсъхнали. Един много стар орех. Люлеци. Майко, как растат. Гледайте, това всичкото са люлеци. Люлеци. Тук като нацъфти, ако знаете какво чудо става. Но ще започнем да правим от ранна пролет до късна есен ивенти, събития. Да. Свързани с живото семейство, с отношенията на нас към нашите предци, към нашето семейство, към нас самите, към нашите деца. Когато се заздравят тези отношения, се заздравява цялата структура, единица, семейството, защото тя е основополагащата. От кого чакаме да се оправим? От нас. От тук започва промяната. Прекрасен ден ви пожелавам. И до нови срещи. Чао!